Първо, честит празник. Днес е Петров ден, ден на занаятите. Как се отрази на вашите колеги и на вас, на местните занаятчии, кризата, която споходи цял свят? Благодаря ви за празничното настроение, което е сред българите, защото за Петров ден се казва, че е един от най-хубавите празници, защото хляб се пече, плодове зреят, така че аз уважавам този празник. Много се радвам, че е празник на занаятчиите. Относно кризата, както навсякъде, така и при нас, нашата работилница беше затворена 2 месеца и половина. Спазвахме всички указания и нареждания от горе от властта. И после няма ти си представа, макар че 40 години съм тук, все едно първият ден, в който отварям гранчарницата. Много трудно, синовете ми ще дойдат след няколко дни по традиция да работят. Те се казват, запиши, мамо, какво трябва да направиме. За първи път не знам какво те трябва да направят, защото почти няма посещение. Повярвайте ме, решихме заедно, че ще намалиме цената, не като другаде да увеличим, че ще намалиме само и само да стимулираме хората да влизат. Не, то даже и не влизат, няма, не е интерес, не е точната дума. Аз знам каква е причината. Отчитате спад на посетителите в ателието изобщо или туристи, които липсват? За туристи въобще не говорим. В тия първите дни, да кажем първите на май, на първите дни на юни, определено идваха от Турция. Около байрамата, нали, местните се връщат насам. Нямаше никакви, абсолютно никакви посещения. За туристи не можем да говорим. Други години, в неделни, събота и неделя идваха от Варна, Балчик, както бяха по-хладни дните, не беше заплата. Идваха разходят децата си, да се разходят семействата, сега и това няма. Няма въобще хора. Оня ден в събота, моля да ми извините за изказа, но само грачането на гаргите присъстваше в Стария Добрич. Казахте, че след 2 месеца пауза сте отворили, е бил по-трудно дори от когато сте отваряли самото ателие, още самото начало. Какъв смисъл беше толкова трудно? Ами, за да влязат хора, дори само да видят, дори само да констатират, че отново сме на работа. Нали, това е между другото, преди 15 години от стреса около смъртта на съпруга ми, една много тежка операция, и след 10 дни се върнахме с синовете ми наново тук на работа. В него момент, когато имаше интерес, около седмица така пак беше трудно. И ние в този месец от 14 май до ден днешен живеем с надеждата, че ще се върнат хората наново, но все повече започвам да губя вяра в това. В такъв смисъл, според вас, заплашени ли са местните занаятчии от изчезване? Поне на този етап за Стария Добрич става въпрос. Ами, аз с всички колеги съм в добри отношения, що младите са изплашени, какво остава за нас. Няма ти си представа, че макар че няма постъпление финансови, ние имаме задължението цял ден свети. Ще дойдат момчета, ще работят, ще пеща, ще върви. Материали, застраховки, концесия, и то при нас е доста солидничка и за нямането е много трудно. Аз най-отговорно заявявам, че на септември аз ще извадя пари, които от рента, където са, само и само не от гранчарницата, за да платя тая концесия. Аз се двумя как да постъпя, ще видя как ще мини юли, август и първата половина на септември и ще взема решение. Моята песен е изпята. Език за младите, много малко са за наячиите, а те са отговорни. В комплекса майсторите, които са много отговорни хора. Не си струва
ей така да отиде труда им де юре, както казва българския народ. Конкретно за вашия занаят, малко така по-от друга тема да подхванем. Приемственост има ли ваши ученици, които ви обучавате? Има ли желаещи да се научат на гранчарство? Ами, определено синовете ми, те бяха много малки, като ги научи. Много рядко в годината веднъж да попитат, нали, дали може да ги научи някой. Толкова остава само с това. Знаете ли, нашия занаят първо е тежък физически. Глината да се докара, да се обработи, да стигне до колелото. Второ, не като друг материал да видиш веднага резултата. Прави се на колелото. Не се знае като изсъхни, какви проблеми ще създаде. Дали ще се изкриви формата или ще се напука, както казваме ние, ще се разцепи. После в пеща 2-3 пъти се пече. Пак, докато не излезе последния път вече от пеща, и може би това плаши хората, младите хора. Те искат бързо да станат нещата, бързо да се получат. Нетърпеливостта на младите поколения. Да. Времето е такова. Аз не опреквам никога. Времето е много динамично. Аз общувам повече с млади хора. Аз харесвам младите хора. И виждам, че напрежението, динамиката прави това, те да са нетърпеливи, да искат днес и на часа да се получи това, което желаят.